Пропадането в дворът на училище Отец Паиси е проблем от дълго време. Правени са частични ремонти, но ефект няма. Както виждате сами, в момента се прави най-важното – ВИК инсталацията, тъй като най-сериозният проблем на училищния двор е отвеждането на водите. Така че сега сме на етап изграждането на тази инсталация, така че да няма това събиране на дъждовна вода през зимата, също така през снеготопенето, да се задържа в училищния двор. Освен новата ВИК инсталация, дворът на училището ще бъде озеленен, а оградата ще бъде укрепена. Изградени ще бъдат нови съоръжения за различни спортове. Това, което ще се направи, е създаването на една модерна среда за спортуване на нашите възпитаници. Ще бъдат обособени няколко игрища – футболно, мултифункционално, волейболно. Ще има и лекоатлетическа пътека. Също така ще има и обособени места за отдих на нашите възпитаници. Притесненията, които има директорът Биляна Алексиева, са това как ще се опазят обновения двор и спортните съоръжения.